DPF-ът ли е най-лошия герой? Той ли е най-сериозният проблем за един дизелов автомобил? AdBlue системата ли създава грижите, които могат да те оставят на пътя? Или съвременните системи за отработени газове, които са внедрени в автомобилите? По-скоро не. Неглижирането на проблеми, триенето на грешки, изключването на определени компоненти от изпускателната система, като сонди, азотни сензори, температурни датчици, датчици за налягане, спирането на определени компоненти по изпускателната система обикновено водят до проблеми, които в бъдеще се задълбочават и автомобила започва да страда. Крайно време е да се научим, че света се опитва да се бори с нивата на вредни емисии. Ние също сме част от този свят. И една от причините в нашия сервис да не се предлагат опции като изключване на DPF, EGR и абсолютно цялата периферия на двигателите е точно тази. Ние държим автомобилите да бъдат в фабричния си вид, правим всичко по силите си да откриваме проблемите, да ги отстраняваме и да връщаме годното техническо състояние на автомобила. Така че за всички тези, които искат да запазят автомобилите и периферията им в кондиция, доверете се на нас, Dibros сервис. Ние сме на разположение да свършим работа, да открием проблем и да продължим да поддържаме един автомобил в кондиция.